Днес ще си изцапаме ръцете и ще построим една истинска продажбена фуния. Да вървим! Ще направим най-простата фуния, тип Leads Magnet. Тази фуния има само две стъпки – Opt-in страница и страница Благодаря. Ходът на фунията е през пост в социална медия. Може да се използва както органичен пост, така и платена реклама. Тук ще направя и още един вход към същата фуния от поп-ъп, качен на нашия сайт на една от публикациите в блога. Това го правя, за да покажа колко е лесно да се привличат клиенти по този начин чрез нашия собствен сайт. В случая пускаш някаква интересна статия в блога си, клиентът идва, зачита се, харесва му идеята и получава оферта за безплатна електронна книжка по темата. Нашата полза е, че му прибираме контактите, чрез които можем да общуваме с него по-нататък. След попълване на формата, на клиента автоматично се открива акаунт на сайта ни, а имейл маркетинг програмата ни му прибира контактите и го добавя към нашата имейл листа. Използвам MailChimp, една от най-популярните програми за имейл маркетинг. И последно, страницата Благодаря води клиента някъде, където да си продължи пътуването към сайта ти. Може да бъде на страница по избор, на интересна статия, в началото на друга фуния, изобщо навсякъде, където стратегията ти предполага. По принцип, продажбените фунии имат една единствена цел – да продават. Leads Magnet фуниите обаче имат една по-особена цел. Тя е да събират лидове или контактите на нови потенциални клиенти. В замяна на това те дават някаква награда. В случая безплатна PDF книга. За да изградим фунията, ще използваме технология за правене на фунии в къщи, т.е. разположена на нашия сайт. Алтернативата е външна технология, т.е. разположена на някаква външна платформа. В момента подготвям филмче, където ще ти обясня подробно за двата метода, както и за техните предимства и недостатъци. За сега само ще кажа, че моят избор е категорично в къщи. Като конкретна технология, тук ще използвам WordPress плагин, който се казва CartFlows. Много интелигентна програма, много съм доволен от нея. Сега ще използваме платената версия, защото разполагам с нея, но всичко, което направим сега, може да бъде направено и с безплатната версия. За който се интересува, слагам линк в описанието. За поп-апа ще използвам друга платена програма Elementor Pro. Отново, защото разполагам с нея, но също така, защото тя прави уникални поп-апи. Разбира се, тази функционалност може да бъде заменена от десетките свободни приложения в мрежата, които правят поп-апи. И последно, искам да уточня, че това, което правим днес, не е да ти покажа какво точно съдържание да вкараш в фунията, да стане печеливша, а по-скоро как физически да изградиш тази фуния. Съдържанието на фунията, разбира се, е изключително важно за нейния успех, но за него ще отделим отделно видео, тъй като там има страшно много неща да бъдат казани. Предлагам да приключваме с теорията и да сядаме зад компютъра. Така, вече се намираме на бакенда на най-новия ми сайт. Този сайт е предвиден да продава курсове и е доста тежък като изпълнение. Има около 50 плагина. Не е леко да направиш сайт, който да продава курсове. Трябва да качиш WooCommerce. Има качен WooCommerce, ето го тук. Върху има плагин за курсовете, LearnDash, LMS. И ето го и CartFlows, който, както казахме, ляга върху WooCommerce и използва всичката информация от електронния магазин. Най-напред, за да подкараме тази фуния, трябва да създадем продукт, който да вкараме в магазина. Този продукт ще бъде безплатен и фунията ще го предлага по този начин. За да създадем продукт, отиваме на продукти и казваме добавяне на нов продукт. Този продукт ще го кръстим най-прекрасна електронна книга или най-прекрасна PDF книга. Най-прекрасна
PDF книга за електронна търговия. Няма да слагаме много неща. Тук това, което е важно за тази книга, е да се отбележи, че продуктът е виртуален и че продуктът е за изтегляне. Съответно, цената трябва да е нулева, казахме. И трябва да добавим файл. Сега аз съм качил един файл. Ето тук ще го изберем. Въпросния A Magnificent PDF Book. Ето го къде е. Това е тестов файл. Избираме го. Той вече е закачен тук на адреса. И има още няколко неща, които може да се направят. На този етап, може би, трябва да добавим една картинка за продукта и този динозавър много ми харесва. Избираме динозавъра, ето така. Добре. И вече продуктът ни е готов. Казахме обновяване. И от тук вече можем спокойно да отидем в CartFlows. Ето къде има много богати възможности. Самия плагин може да се създават такива персонализирани чекаут страници, има анализи, има автоматизация, разни други плагини, такива, които са много интересни, но за целта ние отиваме на Funnels. Можем да започнем от нула, от Scratch, но ние няма да направим това нещо. Ще си изберем ето такъв плагин, примерно, който предлага онлайн електронна книга в замяна на информацията. Това е нашия плагин. От тук можем да прегледаме как изглежда. Това е втората страница. Виждате колко е красиво е направен. Работили са специалисти, веб дизайнери по него. Красота. И му казваме Import the funnel. И тук пишем, трябва да му дадем някакво име, което да кажем, че е фуния за Opt-in. И го съответно импортваме от сайта на CartFlows. Изчакваме малко и плагинът ни вече е на лице. Това, което може да се види тук е, че ето ги двете страници. Това е първа страница, която е Opt-in страницата, а това е Thank you страницата, втората страница. Това, което можем да направим е, чрез това ученце да погледнем как изглежда страницата в момента. Тя изглежда ето така. Формата тук не се вижда, тъй като още не сме вкарали продукта. По същият начин можем да погледнем и втората страница от фунията. Тя изглежда ето така. Тези страници се обработват чрез Elementor. Ето с това моливче, като натиснем, за сега няма да натискаме, влизаме в Elementor и може да бъде обработвана страницата там. Това е прекрасно, защото Elementor е един от най-добрите пейдж билдъри и може да прави наистина красиви неща с сравнително малко усилия. Това, което нас ни интересува в момента е ето това задно колелце, където течат настройките на съответният плагин. Сега тук, ето виждате, първото можем да вкараме веднага продукт. От тук си избираме и трябва да напишем няколко букви, за да изберем най-прекрасна електронна PDF книга. Ето това е нашата книга и казваме Add. Ето е нашата книга за електронната търговия. Тя вече е качена, има продукт към фунията, всичко е супер. Отиваме в Opt-in формата. Opt-in формата е тяхна разработка на CartFlows. Тук важно е да се знае, че на това място може да бъде сложена всякаква форма, има най-различни услуги, такива, които се предлагат като форми, различни фирми. Това, което нас ни интересува, искаме две имена. Първо име и второ име. Защо? Защото като вземем първото име, после много лесно може да се персонализират имейлите. Здравей, Петьо, здравей, Иване,
този начин това създава чувство за близост с клиентите. И от тук вече можем да коригираме кое как да изглежда. Първо име, first name на английски, на български това нещо е име. Име. Има дължината, ще я направим 50%, за да може да ги съберем на един ред. Така, идваме на второто зъбно колелце, то е на 50%. Last name е фамилия на български. Така. И накрая има имейл, трябва да вкараме, него ще го оставим на 100%. Български ще напишем просто имейл. Тя е една чисто българска дума. И тук вече може да се добавят допълнително полета, но това в безплатната версия го няма. Това е предимство на платената версия. Те няма да ни трябват повече полета. Спираме и казваме Save Settings, защото трябва да се сейват сетингите. Ето така и тук, на всяко вкарване на разни неща. Това е надписът, който ще пише на бутона. Да, действително искам тази книга. Тук как ще изглежда слага на съответната страница, Save Settings. И в общи линии вече с настройките приключихме. Сега трябва да отидем и да поправим самата страница. Първата страница, цъкаме оливчето и отиваме в редактора на Elementor, където ще я поправим да прилича на нашата, да съответства на нашия поп-ап, нашата фуния. Сега тук тези неща всичките могат да бъдат махнати и най-вероятно ще ги махнем. Ще ги махнем, защото те на този етап не ни трябват. Ето тук цък, целият контейнер изчезва. Това по принцип може да се задава и е хубаво да го има в една фуния, но за целите на нашата демонстрация ще променим само безплатна книга. Ето тук пише на английски безплатна книга, ще го капитализираме. Платна книга. Сега удивителна. Научи електронната търговия. Учи електронната търговия от експертите. Може още едно удивително да сложим. И тук още някакво заглавиец има мъничко. И тук хубаво да го попълним. Може да го махнем, може да добавяме. Това е важно да се знае, че тук може да се правят абсолютно всички корекции, да се променя по всякакъв начин. Тук какво можем да сложим? Не чакай някакъв call for action. Примерно. Не чакай, а поръчвай. Още една удивителна. И съответно тук трябва да променим също надписа. Вземи твоето безплатно копие днес. Ще го преведем дословно. Вземи твоето безплатно копие днес. Твоя път към успеха. Към успеха в бизнеса. Ще направим едно друго филмче, където ще говорим за съдържанието и как се създава съдържание и структура на една фуния. Това тук е само с цел да видим как се прави фунията чисто технически. И казваме публикувай.
Така, това го публикува. От тук се връщаме, приключихме с тази страница. Ето къде са. Има имена, фамилия, те са задължителни и трите. Тук също може да се коригират нещата. Това е стандартно на Elementor, стандартно меню на Elementor, откъдето може да се контролира всичко. Излизаме в WordPress. Сега трябва да коригираме съответно втората страница. Тук може да отнеме още малко време. Така изглежда. Това е една готов уиджет. Това е уиджет на WooCommerce. Той е сложен директно, така изглеждат нещата. Ето вижте как има линк за сваляне на книгата, какво се е свалило, как 0 пари сме платили за това нещо. И ето от тук можем да вкараме примерно някакъв нов адрес да се сложи, който да кажем ще бъде адресът на сайта ни. Да ги изпратим на хоумпейджа. Така. И казваме това нещо може да бъде променено. По-нататък опитай нашият най-нов продукт. Примерно. Опитай нашия най-нов продукт. Само сега. Запитайка с невероятна отстъпка. И съответно на този бутон казваме да, искам го. Да, искам и това. Това сподели с приятели. Дели с приятели. И отдолу има социални медии, които няма да ги зареждаме с нашите неща. Ето така, това вече заприлича на нещо, въпреки че няма да ни изпрати на следващата фуния, ще ни изпрати на хоумпейджа. Нищо за целта на упражнението, това е напълно достатъчно. Записахме го. И сега трябва да излезем пак в WordPress. Фунията е готова по този начин. Изтърваме ги тези неща, защото на този етап не ни трябват. И казваме, ето фунията вече работи, има назначени продукти, всичко би трябвало да видим с ученцето как ще изглежда. Вземи, научи електронната търговия от експертите. Не чекай, а поръчвай. Да, искам тази книга. Запишиме в нашия... Сега това е много интересно. Това е следствие на Mailchimp формата. Това може да се махне. По принцип трябва да има такива отметки, защото по този начин от тук тази информация отива в Mailchimp и влиза в нашият списък с имейли. И хората принципно трябва да се съгласат. Това може да бъде заменено, разбира се, с ето долу един друг надпис, че с натискането на този жълт бутон аз се съгласявам на общите условия и в общите условия там ще се спомене какви точно са общите условия и при какви условия работи този магазин, какво се прави с данните на клиентите. Съответно, всеки имейл, който те получат от Mailchimp, ще има опцията да бъдат отписани. Така че няма да нарушим закона за спама, както се казва. И така, както казахме, фунията вече ни е готова. Трябва да погледнем как изглежда. Цъкаме на това копче и ни изпраща научи електронната търговия от експертите. Ето нашата страничка как изглежда с една семпла opt-in форма. Съответно,
Втората страница също може да я погледнем. Ето така. Това е нашия най-нов продукт. Да, искаме това. И отиваме на тази страница, където е Opt-in. Копираме линка. И от тук нататък този линк вече може да бъде слаган в Facebook реклами, в Facebook постове, на поп-апове, на бутони и даже това, което сега ще направим, ще отворим един инкогнито прозорец, ще копираме това нещо тук и все едно, че натискаме рекламата във Facebook. Цък. И излиза ето тази красота. Сега тук можем да вкараме, да видим как работи фунията. Ще вкараме нещо, което се казва някакво име, Иван Драганов, примерно. Иван Драганов. И имейла, ще вкараме един имейл, който е тест-юзър. Направих преди малко. Тест-юзър на scdigital.com. И да, запишете ме за вашия нюслетър. Искам тази книга. Всичко окей. Иван Драганов. Натискаме и изчакваме лекичко да видим какво ще се получи. И тадам! Вече всичко е станало окей. Получаваме си рецептата, получаваме си фактурата, разписката за покупката. Ето от този линк можем да, като го натиснем, да си свалим безплатната книга. И вече от тук нататък опитай нашия следващ продукт. Това би трябвало вече да закара на хомпейджа. Ето така. И всичко вече е окей. И сега да разгледаме какво се получава на фон. Защото предвидяхме какво става, да видим какво се случва отзад. Фунията ни, както се забелязва, вече е активна. Тя е лайв. Отиваме на потребители. Ето вече има един тест-юзър, който се казва Иван Драганов с този имейл, който е добавен като клиент в нашия списък с потребители. Това е отново в бакенда в WordPress. После, по-интересното се случва ето тук в MailChimp. Тук трябва да рестартираме. Това е един тестов акаунт в MailChimp имам. Рестартираме. И ето го къде е. Тест юзър, който се казва Иван Драганов, е добавен в нашия списък с потребители, имейл листата ни. Отиваме на Иван Драганов пощенската кутия. Тук вече има създаден, той получава имейл, че е създаден акаунт в нашия сайт и че има поръчка. Добри новини. Пътят така. Може би трябва да разрешим ето къде е. Една прекрасна бележка, че си е купил най-прекрасна PDF книга без пари и ето от тук може да си я свали. Същевременно пише, че е създаден акаунт, чрез който може вече да влиза в сайта, да си пазарува курсове, където се продават, книги ще се продават, въобще да се забавлява на сайта и да учи. И съответно там, където е на администраторският имейл, получаваме съобщение, че Иван Драганов си е взел, ето го Иван Драганов, си поръча тази безплатната книга вашата, с което информацията става пълна. Иван Драганов получава 2 писма, администратора е информиран, че има някакво движение по сайта му и фунията се оказва, че работи. Последното, което остана да направим, е да построим въпросният поп-ап, който ще го пуснем да се показва на една от нашите статии в блога. За целта ни трябва ето така да вземем адреса на
фунията. Първоначален opt-in страницата. След което отиваме, казахме, че за построяването на този изкачащ прозорец ще използваме Elementor, понеже ето го къде е Elementor, понеже неговите поп-апи стават много готини. Elementor, инструменти отиваме. И тук има едни изкачащи прозорци, които си ги харесваме. Тук вече има един създаден такъв поп-ап, то е за логина на сайта. Сега казваме добави нов темплейт, поп-ап и тук казваме opt-in funnel pop-up. И създаваме въпросния поп-ап. Elementor, както всички останали подобни сайтове, имат много богати библиотеки на вече разработени красиви поп-апи. Ето това са все съществуващи поп-апи. Ние ще си изберем, ето този много ми харесва. Простичък, с един бутон, на който бутон ще закачим онази връзка, за да може като хората цъкнат на него да ги изпрати на нашата фуния. И казваме вмъкване. Тук малко ще забързаме, защото това са неща, които всеки един от нас може да ги направи сам и не е необходимо да ги следваме и да губим време да гледаме как се прави това нещо в подробности. Продължаваме с следващата фаза. Всичко ли е? Всичко на български. Публикуваме. И сега тук трябва да зададем условията. Това е една от най-големите силни страни най-силните страни на Elementor, че включване на поп-апа на единични публикации, не на всичките, а само на публикации. И тук ще пишем коя точно можем да оставим всички публикации, но ние ще напишем за нашата конкретна публикация, която се казва какво е пътят на динозавъра. Казваме Next. Тук има най-различни други тригъри, които да изберем. Ще кажем, че искаме, когато се зареди страницата, да изкочи този поп-ап, тази специална страница с публикацията и да кажем след 6 секунди. Следващата страница с Advanced Rules. Тук нищо няма да напишем, въпреки че има, вижте колко много неща може да бъде персонализирана. И избираме ето това нещо, готово е. И сега трябва да видим как работи. За целта даже няма да затварям тук, ами отваряме пак един браузър тук, отваряме инкогнито прозорец и казваме трябва да сменим пътят на динозавъра. Влизаме и отиваме на блог. В блога съответно има само една статия, но тя не е достатъчна. И сега вече сме на самата статия, започваме да четем. И някъде хоп, по едно време, безплатна PDF книга за електронна търговия. Искам я, тази книга, много е яко. И ето как ни прехвърля директно на нашата малка фунийка, която я направихме. По абсолютно същият начин, тук може да се попълни информацията и кажеш да, искам я, да праща на следващата страничка, където ти благодари и ти дава линк за връзка. Всичките писма се изпращат две на човека, който се е регистрирал, едно на администратора на сайта и по този начин работи електронната търговия с продажбени фунии. Ами това е. Надявам се това филмче да ти е било интересно. Че ще ти е полезно, съм абсолютно сигурен. Ако си харесал филмчето, харесай го и в YouTube. Това е безплатно, но помага страшно много на канала да расте. Записвай се, коментирай, споделяй. Ще се радвам да отговоря на всичките ти въпроси. От мен, бъди здрав!